Какво ли се е случило там и тук? Защо има ленти като тези? Може би нещо криминално се е случило? Или? Да, това е Берлин. Ако има нещо криминално, няма да го заградят така. Поне аз така си мисля, защото съм попадал на такива места, където неща, които не трябва да се виждат без ленти, без нищо са ги оставили. А тук защо има такива ленти и въпросът спазват ли ги хората, берлинчаните? Въпросът защо има такива ленти най-вероятно е частна инициатива на фирмата, която държи сградите. Понеже от дърветата може би падат някакви неща, са решили да заградят с ленти, да не е случайно на някой на картунката да падне нещо отгоре, някой листо примерно. Обзето това е отговора. Защото не е само тук, както показах в началото, имаше и други места и има още много други места, където самите дворове под дърветата или самите дървета са заградени с такъв тип ленти. Спазват ли ги хората, берлинчани? Спазват ли тези ленти? Като виждате колко пъти са връзвани и късани, краткият отговор е не. Да кажем, че голяма част от хората ги игнорират, минават през тях, късат ги, прескачат ги и така. Даже чак интересно, че никой не е минал в рамките на снимането на това видео. И да, това е. Заради нещо падащо от дърветата. Така хубаво са заградили и тук, и натам, навсякъде и на други места из кварталите.